Хей, hey, здравейте! Аз съм Лагаров и добре дошли в Mini Ninjas. В миналото видео минахме това ниво, минахме и следващото и там стигнахме до една мрачна горичка с, доколкото си спомням, видове духове. Но се върнах две нива назад, тъй като съм изпуснал магийка, тук искам да се върна и да я взема. За готина геймърска периферия и компютри може да посетите desktop.bg и да използвате промокод Лагаров за 3-6% отстъпка. Благодаря. И съм пропуснал тези скали и съм почти сигурен, че тук някъде покрай този водопад ще бъде отведен до магията. Надявам се да не се наложи да се връщам просто е така за нищо или че съм идвал за нищо, но както виждате наистина около този водопад, да, това почти съм сигурен, че е път. Така. Както виждате няма толкова често на Mini Ninjas и доста от вас е така, имам чувството, че по време на време се плашат. Ето една статуйка, защото има коментари: Лагаров, не, пак ще направиш така, пак ще зарежеш тази игра със сигурност. Аз съм, не, как ще зарежа Mini Ninjas, казвал съм ви, че ще превъртя World is Bond, хора. Така че, да, просто видеата са по-рядко, чил да са по-рядко, тъй като играта е по-бавна, по-спокойна. Хората, които имат търпение да гледат тази поредица, имат търпение да изчакат 2-3 дена повече. Така че да, 4-5. Окей, добре, Лагаров, окей, изяснихме се. Сега, нека да видим къде е тази магийка, нека да си вземем това, което ни гайдва към нея. Чакай, аз не го взех. И сега, таинствените пеперуди, които ще дойдат, просто ще ни покажат пътя. Вижте колко са готини на филма Butterfly, Sugar, Baby. Не мога да пея, няма да продължавам. Оу, не, обаче за да взема магийката трябва да сложа едно цвете на ултара. Аз нямам това цвете, окей. Ами ще върнем да намеря цветето и ще дойдем да видим каква е новата магийка. Сигурно е тук някъде горе. Мисля да го изрежа направо, но поне с вас ще гледам тук, тъй като тук също не съм идвал и искам да видя какво има. А и атмосферата е прекрасна. Тайгър Лили, не ни трябва това. За жалост. Виждаме една статуйка и там. Според мен и там за тази скала би трябвало да е това растение. Не би трябвало да е някъде долу, където просто да трябва да се връщаме през целият път. Спокойно. Още едно тайгър лилинце. А, не, о, анемон, ето го. Почти съм сигурен, че приличаше като миналото. Някакво такова оранжево ми се видя, само че да не падна. Не, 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 не. Искат ли да си да... Не, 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 върни се, не, не, не. Течението, пичове. Исках просто да опитам леко да се приближа и да надникна, обаче просто ме засмука това. Окей, ще видим горе, значи. Юма Butterfly, Sugar, Baby. Така, нека да видим сега какво ще ни дадат. Надявам се някаква бойна атака, да е нещо, което можем просто да използваме в битки и да е някакво готино. Добре, пич в момента медитира и прозрението идва в формата на свита, който го удря по главата и той намира нова магийка. А тя е Lightning Storm. О, ще можем да предизвикаме грамотевична буря. Да, ще можем да предизвикаме буря е така, която, от която просто идват светкавици. Това ще бъде перфектната магийка точно за новият мап, който сега ще играем. Онзи мрачният. Прокълнатата гора. Нека да започваме, пичове. Изглежда доста яко. Така, сега ще изпробваме, разбира се, новата магийка. Исках просто да изпробвам за първи път тук на този мап. На този левел мисля, че ще бъде по-готино. И да, нека да видим къде се намираме в момента. A Rabbit Hole Forest. Оу, шит. Май малко го загазихме, хора. Гората на заешката дупка. Нека да видим до къде ще стигнем в тази заешка дупка. Ето го и белият зайка и там горе го виждам. Ей, чакай, чакай, Жайл, чакай! Чакай ме, чакай ме! Ей, още ето още един зайк, чакай, не беше ли горе? Абе, ей! Къде ще ни отвере зайка? Все пак сме в заешката дупка. Нека да го оставим и да видим какво гарванът нашият приятел ще ни каже. Какво става, нинджа? Не те видях тука. Нещо се промъкваш така. Много ясно. Сега. Пича се опитва да намери някакъв вид гъби, специални, които са точно в тази част на гората. Търсих цял ден и сега вече не виждам. Ако можеш да ми намериш Ashida Spear, ще можем да ги заменим за нещо. Окей, значи трябва да му намерим някакви гъбки и ще можем да трейднем за нещо. А ти отделно продаваш ли нещо или не? О, даде ми нещо, благодаря. Може би съм имал гъбата и съм уядал току-що. Това е готино. Тъл в инвентара мисля, че не ни ги показва тези неща, които можем да ги трейдваме. Но няма значение. Така, дарахме му го. Най-вероятно, надявам се. Събирам си тези, знаете. Тук ще гледаме много бързо дали има нещо. Има кошер на пчели. Не съм виждал кошер на пчели в тази игра, но сега. Ето го зайка, той явно ни отведе тук. Искаш да отида при смъртта, нали? Да отида
Да удара кошера, да кажа, няма да го направя, но ако се приближим, дали? Мисля, че просто идеята е да не поклащаме дървото с кошера за... Бягай, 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 бягай. Добре, аз се съобразих с вас. О, взех си малко мед. Съобразих се с пчелите хора, поклатих другото дърво и те пак дойдоха. Изчезнаха, окей. Okay. Но пък си взехме малко медец, с който можем... Предполагам да се хилнем. Какво прави това нещо? Е в две? Оу, това е опасно нещо, което можеш да придобиеш. Оу, това ще ни възвърне ки енергията. Много яко. Makes me wanna go and eat some honey right now. Добре, добре, как ме чухте? Искате да направя нещо, е така и да ви изненадам, пичове. Добре, тия пичове, тук да ви изненадам и вас, като качи на тази игра. Не очаквахте видео днеска, нали? Всъщност, някой от вас очаквахте, тъй като го споменах в Рекфест епизода. Поне в коментара. Добре, вие ще умерете по най-нормалния начин просто. Охо, охо, т.е. някаква базука, пичове ми, нека да извадим някаква атака. Не, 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 чакай, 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 чакай. Нещо, което искам да направя е малко с огъня да ги поцеля. Ей, тия. Ей, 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 чакай, чакай. Играеш с огън, братле, и изгаряш. И аз мога така. Ама аз го правя натурално, не ми трябва някаква... А! Аре, долу си. Ей, вдигнахме левел. Окей, левел ап, реуард, пауър атак, бонус. Добре, с тази атаката, която ни е с килто, можем да ударим още един човек. В принцип можем по 3, сега явно по 4 ще можем. Едно ние ще го ще пробвам, ако са повече от двама. Е, само един е. Ето и малко огън, братле. Някакво си джуцо. Окей, и го направихме на лисичка. Ей, ето още два зайка. Нека да ги освободим, да видим те къде ще ни отведат. Ще ме отведете ли някъде? Дойдох и си изгубих в тази планина, наречена Жашката дупка. Явно вие тук знаете най-добре маршрута. Показа ми тук нагоре, аз бях тръгнал натам. Има някакви клетки. Клетки с още зайци. Добре, че минах отгоре. Ето зайкът. Опа, видяхте ли го онзи там? Виждам му просто очите. Видяхаме. Ами... Ще пробвам да използвам атаката, която е с грамотевиците най-сетне. Да видим. То сигурно само на един ще мога да я пусне, или? О, ние така го очертаваме, ние го рисуваме като... Ела е тука, е тука, е тука, да не ме удари и мене, елате, елате. Охо, това от първият път ги бяпавя, много яко е така. Начертавате къде искате да пуска грамотевиците и просто ги примамвате там. Да пробвам още веднъж, а? Ама няма енергия. Трябва да си почина малко, затова ще пробвам кюто. Охо, четирима, перфектно. А сега това как да го убия? Не ми бягай. Вижте като му убием хората и почва да бяга. Какъв страхливец само. Чакай, чакай, чакай. Няма, няма. Окей, заради това ли трябваше да дойда от тука просто е така да те убия? А пък вие тримцата имам някаква готина идея за вас. Ама тая грамотевична буря... Я начертах така, че не знам. Дали ще го цели тоя? Ей, оцели поне един, окей. Пак е нещо. Нека да освободим и другите зайци и да видим къде ще ни отведат. А пък тия пичове отзад могат да кажа само, че са досадни. Аре бе, ширите ли да се биете или ще бягате? Фак. Така... камуфлажче, торнадо. Няма енергия, няма да използвам за тия, просто ще... Иха! О, това май болеше. Ето една статуйка. Една от пет, има цели пет на този мап, явно е дълъг мап между другото, което е готино. Тук още зайци, няма зайци, а пък тези още ме гонат отгоре. Окей, да е, добре. Айде, що ми искаш да бягаш, бягай. Тук не съм изпуснал нищо, нали? Не. Оу. Добре, тук явно или са запалили нещо. What the hell is this? Оу, помислих ги за някакви рога, а пък това е някакво дърво, което гори. То приличат на рога, като на пичовете. Е така. Охо. Елата, елата, айде ти ела, и ти ела тука.
Това беше много добро. Айди тоя. А, за малко. Добре, що палите дърветата, бе, гадняри? Аз съм от защита на природата. Мога ли да си сейфвам? Не, докато той страхливец не умре. Явно няма да си сейфвам, поне не ме е страх. Като тебе! Върни се тука! И се би, върни се! Уху! Оу! Това беше малко пропуск, ама нищо. Ето, класическа битка. Оу, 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 къде бе? Ти не умира ли от не умира ли от грамотевица? Явно не. Така. Докъде го докарахме? A Village of the Great Carp. На всичките. Ама... Уоу! Ние можем директно така да ги насочваме, като сме някакво отстрани. Тревата... О, това е лошо. Сега взимам тази мацка и ще им изфирим една песничка много бързо. Хей, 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 хей! Надявам се да ви хареса моето изпълнение. Ха-ха! Окей, то ще бъде последното в живота ви. Танцувай, танцувай. Вече си долу. Така, сега нека да си сейфаме и да продължаваме натам. Ей, wait a minute. Накъде? Надясно ли? Наляво? Ара да минем първо през дясната страна и тогава да видим какво има там. Какво е това нещо? О, Глиган, който спи. Надяваме се, че не ви събуди, господин Глиган. Нали няма проблем? Няма проблем, щом не ме гоните яростно с рогата си към мене. Тук има някакво много готино падане. Ама това долу не е вода, нали? Заприлича ми на вода. И просто някакво си извадиха и така. О, статуйка. Шапката, за да плувам. Явно двете места водят до едно и също място. Сигурно оттам излизаме най-вероятно при унази къща, но все пак ще огледам. Я да видим тук, имаме ли някоя магийка, която трябва да търсим? О, имаме една магийка, да. От сега ще, за всеки случай, за да не се връщам, ще видя на къде ще му отведат пеперулите. Така. О, не, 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 не ти. Трябва да съм с Хиро в случая. Така, не ми казвай назад, моля те. О, не, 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 не. Назад, какво? Какво? Ей, много сте объркващи. Окей, чакайте, ми идвам. Окей, това е хубаво да се знае. Някъде натам са. Тук има нещо за събиране. Или пък не. Да, гъбка. Stone cap. Още една гъбка. Опа, това е лошо. Добре. Така, нека да... Какво да направим? Сигурно ще игра с Кюто. Но ще взема грамотевицата. Ако реша е така, да предизвикам бурята да го направя. Тук за тия двамата, просто е така. Тук вътре дали има нещо? Не да видим. Не. Ей, ей, чакай малко, искам да те убия по този начин. Тази лодка дали може да се кара? Майче не, тук просто е пропе и така, не вярвам да можем да я караме. Give me that. Ето още една лодка. Оу, сейфче. Оу, гъбка. Добре, тия пичове много тежко нападат целището. Сега е тук едно кю, ще им пуснем и на тия. Мисля, че... О, те са точно 4-ма така. Маркирани са, бам, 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 бам. Оу! Това може би една от най-силните атаки. Също те са идентично си, силни. На тази с флейтите е много готина също. Нямам повече от това червено, така че... Предизвикваме бурята, само че трябва да се хилнем. Така, вземи това. И сега... Давай! Няма как да избягате. Ела на тук. Оу, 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 оу. Аз съм имунен към тези магически светкавици. Леле, леле, направо ги изпържихме. Малко и аз съм малко да си изпържено. Ей! Не можеш да избягаш от съдбата си. И също, покъде с червена броня. Оу! Виж как ме цели гъдняра от там. Ей, аз мога да те целя, приятелю. Така, нали? С огъня. Аре, бато. Чао, чао. Перфектно, убихме го. Оооо, пайкъв е то там отзад, бе, хора, идва някакъв много страшен. По-страшен дори е от то от тука. Видяхте ли го? Изчезна някъде демона. Окей, прави нещо. Образува ми черна дупка, която ме гони е така. Чакай малко, бе, чакай, бе, чакай.
Мелодиката е много страшна, чувате ли я? Как да се бие срещу това? Оу, хванаме хора. Шит. Мисля, че грамотевицата, той ще бъде имунен към нея, но... Как го бихме в миналото видео? Оу, знам как. Така... Не, чакай, трябва да се... Хора, тя ме... А, то ме хва... Чакай малко. Искам да ги стрелям с стреличките, а за то грамадния... Ей! То сега ще удари земята сигурно, нали? Или? Добре, време за хил, но първо да вземем гъбката. Уоу! Какво беше това? Стелт атаката на тоя пич. Стрелите, предполагам, нищо няма да му правят, обаче това вече би му направило според мене. Не. Футу. Често казвам, аз дори не му знам тайната атака. Не, хвани се. Нямаме сила. Хъпни някоя ябълка за сила, бе, приятелю. Нека да освободим мечето. Добре, това е малко тежко. Това беше добро. Аре, лут. Току-що се сетих между другото, че се бихме с поне трима такива пичове, просто буквално това беше преди 10 дена, когато записвах този епизод, съм забравил. Просто този ни изглеждаше малко по-голям от този миналия, мислих си, че е някакъв като бос едва ли не. Добре, ами ще направя много бърз оглед на селото, но чакай, ние още не сме приключили тука. Стига бе, не видя ли, че вече къщата е запалена, защо палиш още? О. Трябва да намеря магазин, че скоро да се заредим, тъй като повече си използвам зареждането на енергията и като цяло хиловете. Я го виж този там. Чакай, аз мисля, че те убих, приятелю. Дори не ни стигат стрелите до него. О, тук ще мога ли да мина? Никой няма да остане. Долу си. Така. Цветенце и... чакай, че ме изплаши. Ти си от моите. Добре, ще трябва да прекусим някакси този разбит мост. Определено няма да стане с скачане, така че... Ай да видим дали сме близо до шрайна в случая. Имаш един коментар. Лагадов, като ги гледаш тия шрайнове, като гледаш думата шрайн, за коя игра си спомняш? Много ясно за Sleeping Dogs. Уникална игра. Така. Малко съм тромав с тези. Покажи ми пътя, моля. Окей. По направилен път съм. Супер. Добре, ами предполагам ще го намерим. Няма да използвам повече тази атака. Сега просто ще видя на къде отиват и ще знам, че е натам. Освен ако не ги изпусна. Оу, видяхте ли ги? Дори на кътсина още седят. Окей, атмосферата е уникална. Просто вижте графиката е така. Някакво супер зловещо е готино. Това да не биде някакъв манастир. Уоу, нещо там превърна самураите в животни. Надявам се този пич да е на моя страна. Ако не е на моя страна, не знам. Така. Ехо, някой тук. Този камък. Няма никой. Ridge Knight Castle at the far side of the lost. Охо, трябва да стигна до някакъв замък, а това място знаете ли какво е тук? Това е гробището. Предполагам, тук вече става интересно. Гробището е обладано, внимавай. Духовете не биват повлияни от моите оръжия. Единството нещо, което успях да направя е да бягам. Кунойчи. Това сигурно е някой от нашите герои, които сега ще отключим. Но да, пичове, стигнахме на гробището и тук вече ще бъде малко по-страшничко. Щом са сложили и сейф на това място със сигурност. Има вероятност да умреме. Не ме интересува колко е страшно. Атмосферата е уникална. Току-що мисля да си направя и така. Току-що си направих тъмнейла. Ако не излезе нещо по-добро, ей, това ще бъде тъмнейла ми. Вижте колко е яко. Е така. Вау, много найс. Тука нещо, тука ще има нещо, не, няма да има нищо. Дори не мога да отида там, айде стига.
Добре, чувам нещо, ще... Здравей, приятели, окей, може би тук... Уоу, чаках да кажа, тук ще ми е тъмнело, после видях трите черепа и си казах, не, може би тук ще ми е. Изглежда много яко, между другото, в смисъл... Я! В момента позирам хора за тъмнело, извинете ме. Ама с кой да позирам за тъмнело, е, това много е страшен. Той си говори сам, той вече е изперкал. Така... Окей, за сега не виждам никакви духове, не мисля, че е проблем. Ей, тук видях нещо. Това са черепите. Ехо, някой, не искам да занимавам духовете с моите глупости, но наистина съм на важна мисия и се надявам да имате малко респект към мене. Към тия пичове тук не сте имали, но със сигурност не са били като мене. Unlock the secret of the lost souls graveyard. Аха, отключи тайната на гробището на изгубените души. Опа, дайте малко да чилнеме. Трябва да намерим тайната на това гробище. А какво стана с моята магийка? Така. Еми, пичове, ще опитам да се бия с тях, само че нека да видим. Сигурно магията ни ще бъде против тях. Не знам как никой не ме е видял до сега. Опитвам се... Охо... Това обаче, шрайна е щупен, а не, това не е шрайна. Аха, ето го шрайна. Това място дали... Това място също изглежда много яко, потенциален тъмнейл е така, ама сигурно ще бъде при гробищата тъмнейлът. Така, не съм намерил обаче растението. Защо ли си мислех, че го взех? Взех няколко, но точно това не съм. Сигурно е около скелетите, ще трябва да ги пробваме все пак първо. О, ето го. Може би това е тайната, хора, може би не можем да ни направим нищо. О, то ме видя. Не, идва! Сигурен съм, че идва. Музичката се промени, знаете това какъв знак е. Но ако... окей, може би се отказа. Много е чил е така. Добре, дано да е магия срещу духове. Sunray, слънчеви лъчи, това изглежда много яко. Bring down blinding rays of sunlight even in the darkest corners of the land. Воу, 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 нека да осветим малко обстановката, не ми харесва да е толкова мрачно, честно казано. Какво прави то, бе? Чакай сега. Аз ли взимам от тебе нещо или ти взимаш от... Хора, тия точат енергията. Тия буквално точат... Добре, добре, би трябвало да нямате... Тия са много тегави, бе, хора. What the hell? Как да видим, е така само върху него. Окей, okay, това ги убива. Просто трябва по-далече, по-внимателно, защото... Опа... Никоно но джуцо! Никола Лагаров но джуцо! Окей, само един пак е нещо. Фак, фак, фак. Тегаво, просто трябва да... Хора, малко ще потичам. Но дайте тук да ги убия, защото много ще дойдат наведнъж. О, не, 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 не! Не! О, бейздичка го тъкнах, бейз да исках! Дай поне един да умре! И не успях да го управлявам, окей, само си хабих енергията, но това не е проблем. Сега ще си я възвърнем. Ей, тия двамата. Айде, двамата сте долу, няма как. Давай, давай, давай тоя, давай тоя. О, вдигнахме левел. Повече ки, yes. Но, това ли беше левела? Добре, намерихме си спела, просто не сме спасили, не сме намерили другите неща. Окей, готин левел, нека да минем и другия. Охо, тук ще нападаме. За момент тези фенери ми заприличаха на нацистки знаци. Ужасно. Young Ninja, how can I help you? Добре, тук можем да си купим нещо от магазина. Healing Potion, аз обаче имам, аз ги имам на макс тия неща. Ами, приятелю, някоя рецепта да ми кажеш? Чакай, ще си взема от тия да имам. Просто е така си наспамих бомбички. Добре, докъде стигнахме?
Това този замък, който трябваше да стигнем след като минем гробищата, успях да мина, да избягам от замъка през таен тунел, който излиза от едно изгнило дърво, тук близо. Аха! Вижте колко добре охраняване, обаче на мен страх от тия пичове и мисля просто да се справя с тях. Що минахме през тази атмосфера и там? Със сигурност някой от нашите ще бъде просто порубен в замъка. Някой друг, кара някой друг, обърни се, така. Айде, хвани някой там. Няма. Окей. Ей, те сега речеха да дойдат, айде стига. Имам идея. Уоу, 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 тия са доста. Охо! Давайте, давайте, елате, елате тука, елате тука! Уоу! Едва си якото комбо. И мен майче малко ме цепне обаче. Така. Добре. Опа. Така, локваме ги. Добре, нека да видим тази врата дали ще мръдне. О, явно от тук ще трябва да минем. Сигурно когато влезем вътре ще трябва да излезем от това дърво. Опа. Добре, хора често казвам, не трябваше да правя това нещо, но се надявам. О, всъщност, доста добре. Доста добре. Давайте ети, ети е тука. Окей, нещо. А! Окей, тия не са чак толкова силни, лесно умират, което е найс. Ето още зайчета и животинки, които можем да пуснем. Healing potion, която с всеки момент ще ни трябва. Уоу, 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 тук стана някакво огромно мазало просто. Чакайте, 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 уоу. Въобще можем... А, не, не можем 5, можем 4. Така. 3, а 4 в случая. Така. Йоу, найс. Аре, излизай, смърдливецо. Така. Ярви, имай тук, какво има? Как можем да спионираме? Те са ни гледали отдалеч, са могли да ни видят. Готовно ти ще гледате, можем да се катерим, ай така буквално мога. Защото не мога да прескоча от тук, но можем да ходим просто отгоре и да оглеждаме по-добре. А тук имаме ли някакви спелове? По-скоро на това ниво? На, тук няма. Това е сигурно бос ниво. На там обаче или на там? Явно на там пътя, но ще проверя какво има. Ей, там. Не. Тази е барикадирана врата. Значи сме на там. Добре, чакайте преди да съм видял едно сейфче, че ако умръш съм чак отдолу. Сега, нека да видим какъв е случая. Тук обаче преди това една хилинг поушенка. Ей, що сте трима? Е така, що сте трима? Ако мога да попитам. Опа! Добре. Оу, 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 спряха ми атаката обаче. Така, то големия, ето и този големия искам и още един, перфектно. Един не го взехме обаче. Уау, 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 тия натягат много. Така. Йоу. Не успях. Само че... Ще ми трябва и хилче, нека да огледаме. Уоу! Чакай бе!
Боя, айде, давай, воу. Така. Още едно сейф, че явно доста хора са умирали тук. Така, да и това. Дали ще запазим баланса тук? Давай, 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 давай. Супер. Може да се промъкна просто е така. Леко, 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 леко. Хора, честно казано, не ми се занимава с... Видяха ме обаче. Охо. Тук обаче, нали знаете какво ще направя? Ооо, само стойте там. Ооо, давай, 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 давай. Ооо, найс, найс, найс. Окей, поне някаква част от тях умряха. Тука. Искам да отида към боса, сигурно си има бос тук в този замък. Просто малко скипче е така, няма да събирам толкова collectibles. Не е да кажете тук, че се експлорва нещо. Сега. Малко стелт. Те така не знаят между другото откъде, къде съм. Или ме видяха. Така, уо. Малко слънчеви очи. Че аз не видях по-рано точно как. Оооо, гледайте колко яко осветява. Ама не, това не ги пържи тях. Просто ги заслепява. Аха, давай така можем да им избягаме. Не, това беше много тъпо. Оооч. То сейф няма мога да го активирам. А тази врата няма да може да се отвори, ще трябва да се мина там отгоре. Обаче тия... Не, не, не. Какво ми стана, бе? Май се заслепиха доста тежко. Добре, като че ли бяха леко стъннати? Така, и вие не ме целите с нищо, нали? Така. Йо, приятелю, стой там. Тук предполагам. А мога ли още по-нагоре да скача? Охо! И да погледаме периметъра. А мога ли ей там да се кача? Кажи ми, че мога. Оу, шит. Май, че има нещо горе, пичове. Не, не мога да се хвана от тука. Върху... Ей, тази... порта. И сега вече... Аре, хвани се да е. Виж колко е детелно, това дори се мърда. Сега и тук горе ще трябва. Аха. Хоп, хоп, хоп. О, как ме свали. И ако не се хилна, това е много тежко. Тук няма повече, нали? О, меч, какво става? Дай някоя поушенка, бе. Смок бомб. Това е малко стръмно, ще можем ли? Окей. Okay. Само че... Аха. Тук. Мале, тия са много. Давай, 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 хвани се! Така. Воу, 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 воу. Окей, окей, добре.
Тук само накрая да не паднеме. Губим баланс, губим баланс. Не. Искам просто да видя кой е този човек, който се крие тук е така. И просто исках да дойда. Чакай, човек, само ти ли седиш тука? Мисля, че е някакъв много специален печага, обаче изненада, не ме очакваше да се кача тук, нали? А тук се надявам да има нещо готино. Смоук бъмп само. Е, и вдигнахме левел. Но не, като цяло мястото е доста яко и получихме екстра стръчице заради левелът. И просто ка да огледаме и така самото място. Охо, ние можете доста да се катерим. Те, хора, шефите малко, бе. Айде, охо. Умря ли? Найс. Говори, има някакви арчери, като гледам, обаче. Ain't nobody got time for them. Тихо, Малкълм. Малкълм. Тия дървета са яки. Причина бунзай. Опа. Ова панда ли, хора? За първи път виждам панда в играта. Не знам ли какво искам да стана панда. Дай сега. Ууу, па ще бъде яко. Добре, пичове. Сега ще ги сграбча с моите мечи лапи. Ама много бързо излизам от нея. Така, когато ви ударате и просто майче излизате по този начин. Или пък просто аз цъкам някоя копче, което не трябва да цъкам. Мога да си сейфам с пандата, нали? Не мога. Окей. Просто ще продължа така малко с нея. Изглежда много найс. Виж колко е сладка. Искам да я гушна. Много кют. Те в момента не ме подозирали, защото аз съм пандата. А добре, не подозират ли, не виждат ли, че пандата е избягала от клетката? Хубаво е, че не го виждат. Моля да се кача тук. О, цветенце. О, можем да късаме с нея, което е яко. Дай ми това. Healing potion. Как сега да мина покрай тия? Дали ще ми направят нещо? Иска да ме хванат. Не. Обаче този не е такова, вижте. Sorry, but I can't pick up my phone right now. Добре, тук явно ще трябва малко бой да настане, ми се струва. Но първо ще трябва да излезе от тази гадна магийка. И да изправяме една готина магийка върху тези. Уоооо. Та врата няма да се отвори. Така. Трябва да ги напокрай тоя пич. Йо, това не ме плаши. Са вече ме плаши обаче. Нямам хилинг, имам. Паде долу. Добре, бързо. Оу, избудаха ме. И сега ме върнаха. Това ли бяха тия арчери за... Уау, what the hell. Това мисля, че това са някакви шипове. Това е специално шурикените. Така. Какво правиш? Окей, това вече прави нещо, обаче този базуката е много тегъв. Не става на тебе. На тебе малко шурикения. А той стънва между другото, но е, защото като се стънат и нали знаете. Просто един удар и са долу. Те са много гадни отгоре обаче. Не. Така, не можем да избягнем от битката. Воу, то горе ме размазва просто. Язък, че го стъннах. Да не си и помислил да се събуждаш. Още спи. Фак. На един хит съм. Не, събуди се! Пич, се събуди! Не! Кричи тук горе! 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 Окей. Добре, просто ще тичаме на тук и ще се надявам тия да не са толкова точни, колкото изглеждат. Не са, повярвайте ми, не са точни. Възможно като ходим. Така, играта, ако я пусна на експерт, сигурно ще бъде много по-трудно. Аз ли гава някаква е такова и нали минавам горе-долу, обаче от време на време е тежко. Този между другото гарвана в началото ми даде някаква отвара, която е непозната и трябва да им какво прави. Не се знае какви ефекти ще даде тази отвара, само ще със сигурност са добри. Еми, това звучи много добре, смисъл. Винаги съм на вид нещо такова. Окей, нали каза, че ефектите са добри. Аз съм глупак, защо изпробвах отварата тука? Трябваше да изпробвам като се бия срещу някой. Не! Какво прави тази отвара? Може би не е добра. Значи, това е трол. Имам предвид, 100% ефектите ще са добри. Никакъв шанс. Просто не се догади от тях.
и се върнах в началото. Я да видим дали ще мога да се бием с нея или пък да ги заразя и тях. Тия майчи бяха вече на малко демидж. Кога ще ме пусне в тази отвара ужасна и не ме хилна. И все още съм на един хит и е много тежко. Не съм си сейфо, пичове. Не съм си сейфо. Падай долу. Ей, мече, какво става? Сега вече е малко по-спокойно с сейва. I'm on the road again. I'm on the road again. Със сигурност ако падна там долу няма да е много розово. Изобщо няма да е никво, просто ще е черно, защото ще умра. Но поне стигнахме до някъде и все още нямам чекпоинт наблизо и трябва да внимаваме. Тук няма да мога да мина. Ще трябва или... Не, натам няма какво да правя. Я да видим, няма ли бинокъл в тази игра? Със сигурност няма да мога да мина оттам, ще трябва да слаза от тук просто и да ги... Те дори не знаят. Окей, няма и да разберат. Само се надявам тука. О, не, тия идват тука да има хилинг поушен и да се хилна. Йес, точно това имаше. Хора, много става тежко. Бързо, окей, вече сме окей. Трима. Скромно, ама... Какво да се прави? Дай ми това. Окей, явно тук минаваме левел, явно няма бос или пък левела просто е толкова голям и не съм намерил нито една статуя от бързане, просто е така. Аха, тук вече е боса. Ей, това чакаха ми хора, ще минаме и това, тъй като до сега просто се бихме с някакви пичове. Тук вече става интересно, малко така стори. Я да видим втория ни бос файт. Чухте ли го това? Братле, ти се просра още преди да си започнал. What the hell? Е, брат, what the hell, това да не е хобо. Помните ли тази игра хобо, дето направих там за флаш игричките? Добре, пича, просто пърдия е така и си гайдва прадняте към мене. Пате, какъв по дяволите ти, ти си най-гнусен човек, който познавам. И няма да е много лоша идея да извада фото, обаче фото в момента не е с мене. Окей, просто ще трябва да бягам от прадняте му и да... Оооо. Не. Аз са пак ще пръднеш, нали? Брат, нали нямаш две прадни? О. Това беше ужасно. Да. Окей, в момента се затушавам, обаче... Давай! Оу! Една сабя между очите. Оу, окей, не е добра идея веднага след това да се връщаме. Мога да ти хвърля... Къде ти е хилата? Имаш... Друга атака, потегава атака от пръдни... Не! Та е по-гадна. Какво правим са? Добре, може би ако хвърля една бомба, ще пробвам да го хвърля бомбичка. Таймбомб, таймбомб, това да не би да спира времето. Не. Това е много гнусно. Мише, таймбомба ще спре времето. А ще видим. А, не, това е бомба с закъснител просто. Добре, махна гадната прадня. Удуши ме. Махна гадната атака с праднята, обаче... А, сега по две такива въздушаващи. Сега е време за атаката ни. Ах. Нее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 ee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 
позиция. Но тук не съм стигал като по-малък, между другото. Това ще я да го запомна 100%. Виж колко е гнусен. На един хит съм. Само една прадня е нужда и ще умра. Още ли бе, брат? Какво си ял, бе, брато? Кажи ми, че да не го ям преди да изляза на среща. Опа. Не, а, не, не! Добре, сега поне ще бървам на макс HP и поне знам какво да правя. Искате ли да видите колко бързо той ще умре? Добре. Не, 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 не. Между очите сабията. Три пъти ще трябва да го ударя по този начин. Сега обаче трябва да бягам, знаете защо. Просто трябва така да чакам сега и да минават тези. Някакво скрито хилче няма, нали? Ако просто седи дали, понякога ще се размина. Ще се размина отпоред няма и няма. Еднакви са няма. Окей, този път успях. Успях ли? Окей. Окей, хора, ето е новата атака. Ха-ха-ха! Ha ha ha!
Абе как дишате вече тук, пичове? Вие двамата е така, просто ще умрете от задушаване, обгазяване. Окей, сега сигурно ще изпрати три такива гонещи пред ни, обаче аз съм готов. 3, 2, 1. Давай спейс. Окей, пичове, мисля, че го бихме. Дай. Май пропуснах бутона. Не съм го пропуснал. Сега лав. Окей. И босът на пръдните. Умря. Поне би трябвало. Поста, чакай. Нали няма почне да се режа, брат? Да ме замръши така с... Да размазаш просто разстройството си по екрана, бата, и да... Е, вече тоя се самоуби. Мисля, това беше... Харакири, така ли се наричаш, обаче това беше, когато се наръгват с нож. Не мисля, че може да си направиш харакири с прадня. Хао, ти си у? Кой, какво, защо, къде? Убих боса на прадните, мисля, че цялото човечество, независимо от това дали са лоши или зли, че се кефат. Бате, Йода, братле, не знаех, че Йода участва в тази игра. Какво става, Йода? Warworld. Имаме новини от замъкът. Предполагам добри. Не са добри обаче, да ти кажа. Нещата станаха прекалено смърдливи. What the hell? Не беше моя грешка. Що си толкова страхлив това, брат? Но ме дразни. Е, това става като си страхлив, братле. Умираш първи или просто заприличваш на гнусна свиня. Скоро краят им ще приключи. Това явно ще бъде главния бос, или? Ще закараме нинджата в дълбоки води и този път вече той ще бъде отнесен от тях на страна. Окей, Йода се ядоса, хора. Този епизод тук ще го приключим, обаче няма да го направя това преди да се насладим просто на гледката, е така, тъй като виждам вдясно нещо много готино. What the hell, това е много яко, е така. Би го снапнал, е така, по този начин и просто би го използвал за wallpaper на телефона. Я да видим, това е голямо ниво, тук трябва да има нова магийка. И има две нови магийки. Ами, окей, пичове, до следващия път, а до тогава, както винаги, запазете баланса. Peace out. Сега им изфири нещо. Изфири им нещо веднага, моля те. She's glowing, she's just glowing. You see it too. До следващия път. Чао. You see the glow. Okay, baby. Благодаря.